имаш собствен апартамент край морето, не е просто покупка на имот. Това е възможност да промениш начина, по който живееш и прекарваш свободното си време. Представете си, че не е нужно всяка година да избирате хотел, да правите резервации и да се съобразявате с определени дати. Имате свое място, на което можете да отидете винаги, когато пожелаете, за цялото лято, за кратка почивка през уикенда или просто за няколко спокойни дни, далеч от напрежението. Този апартамент може да се превърне в любимото място на цялото семейство. Тук децата ви могат да растат с незабравими летни спомени. Игри на плажа, плуване в морето, разходки сред природата и вечери прекарани заедно. Място, към което ще искат да се връщат отново и отново. Можете да поканите родителите си, близките си или приятели, да посрещате хората, които обичате и да споделяте с тях истински ценни моменти. Защото най-хубавото в един дом край морето не са само стените и гледката, а преживяванията, които създавате в него. Собственият апартамент ви дава свобода. Идвате когато пожелаете. Оставате колкото пожелаете. Обзавеждате го по свой вкус и винаги разполагате с лично пространство, в което се чувствате у дома. Това е и определен начин на живот. Да можете след напрегната седмица да се качите в автомобила и скоро да бъдете до морето. Да започнете деня с разходка по плажа, да пиете кафето си на спокойствие и да прекарвате повече време с семейството си. Подобен имот носи и усещане за постигнат успех. То е нещо реално и стойностно, което притежавате и можете един ден да оставите на децата си. Място, което говори за вашия избор да живеете по-добре, да си позволявате повече почивка и да инвестирате в качеството на живота си. Защото истинският лукс не винаги е показността. Понякога луксът е да имаш време, да имаш свобода, да бъдеш близо до природата и до хората, които обичаш. Да знаеш, че на няколко минути от морето те очаква твое собствено място. Апартаментът край морето не е само имот. То е семейна история, която предстои да бъде написана.